Здравейте, аз съм Шаро Хекс, с мен е Angel of Data и както ви сте. Пак ли така? Не може ли? Добре, с мен е Даниел и както виждате, днес играваме The Forest и... Така, сега ще направим колкото можем стената, понеже виждате по колко много камъни отнема тя. Тук сме направили такива да се суши храната, вече мога да я взе. What? То директно може да яде от тук, what the fuck? Аз защо я наслагах така бе, човек? И как? Вземи лапи докато можеш, тя ще изгние. Аз наредих всичката храна тук. Ти имаш ли храна в себе си? Тя може да изгнива ли? Ох. Еми, да. Аз не знаех, мисля, че... Ще ме фрасна, бе. Не съм те докоснал, бе. Ще ме фрасна. Яжо като можеш. Чакай, ако мога на цела... Е, просто така шеш. Да, ама като не ми го дава. Канибали. Стига да е! Ето го! Хора, между другото вече има зайче! Ама, какви са тия... О! О! Хелп! Кървя! Аз не те виждам. Да не се радваш, ме виж като съм в гроба. Жена. Чакай. Някой много... Оле майко! Оле майко! Защитавай се! Е, сега ще го убия. Това е жена! Умри! Ега ти хида. Трябва ми главата ти, бе. Е така, мерси. Добре, и това чучело вече е завършило, ядаме сега. Айде. Тръсни кличката. Айде. Та-да! Ела да го видиш. Чакай тук една глава взех. Стъркалеш. Чувам още! What the fuck, бе? Стига, бе! Е, двама са. Ма, какви са тия някакви мутирали, бе, хора? Допреди няма... Това най-вероятно са нови. Е, чай, бе, ние апдейти не сме правили. Еми не сме. Кракната играта. Няма как съм мода направя дейчето. Как ходи бе? Виж го как ходи бе. Той е безследно изчезнал. Ох, шибе. Боле майко. Тепта шибна. Не си ме. Защо пищикът ненормално? Защото е ненормално може би. А това е мъж. И си личи като... Ето как направи си личи. Какво ще да пищи се, ще те се загледай. Ме умират като дебили. Ох, добре малко да си почина, че се измолих толкова тук убийства. Е, това виж къде го запалих. Това е новата проститутия. А, добре. Камъните свършват. Ми, познят има други. 369 ни трябват. Значи ние събирахме сигурно половин час камъни. И сега за 2 минути ги го пропастихме. Значи... Направо ми се плачу тия камъни. Еба ти ужаса. Плюс че на тази версия все още няма такова... Порт и простотява бала. Ти си ги слаш като гледам къде ти е кеф. Еми... да. Чай тук има камък... Камък? What? Той как съм го изпуснал бе? Странна работа. Горе-долу стената ще бъде завършена. Охо! Момент. Бустер. Не мога да го взема. Чифу съм с гущери простоти. Така... Храна... Имам въжета. Ох, изкарах се къл, бе. Сега хора, ще взема да направя още един капан. Защото... Само с един капан нещо... Стената! М? Нали стената? Е, да, да и стената, ама... И ти не знаеш. Трябва ни капан. Че виждаш колко много канибала... Канибала. Идват. Абе, канибали и се тая. Идват много често и... Чеса. Ми харесват ни къщи и ни идват на гости, ама ние не харесваме ти. Къде? Лив, пайл трап. Това не ми трябва. Експлозив? Не с експлозиви няма да си играме ние. Това го имаме, други капани тука, не, значи и тоя. Ще го шибна извън оградата. Кога е това? На капана. Като искаш бе? Нека вътре няма такива простоти. Така. Сами трябва малко дърво да пуска. Ох, това вятър как се чува, не знам. Надявам се да не е много силен, че...
А пък тук хора не е валял един път дъжд, просто това е бати ужаса. Когато играх преди само на синглплеера, то всеки ден беше порой. Аз се давех просто. А сега тук имам чувство, че сме в пустинята. И къв праколяк се дигна. Е, сега ще се налага да се къл още едно дърво. Защото... Унищожаваш природата. Ими... Ще ти репортна. Еде бе дърво. Еде. Още един път. Два пъти? Три пъти? О боже, 15 000 пъти! А, падна най-накрая. Аллах Акбар! Или не. Бум. Айде, и този капан е готов. Така вече имаме два капана, защото той е тук само един ни е малко, нали? Той тук по-скоро нас ни шиба, а ние тук си играхме иначе на волейбол. Аз гледайте, качих се на капана, то просто мога да се качвам на него. Е така. Айде бе. Е, бъга понякога. Ама... Мисля, че е безполезен. Гарга, лист, пера, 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 пера. Така. Момент сега да си наслагам пера. Още на брадичката. Която няма да стане по-бързо. Е, пише, че става пък. Аз разлика не виждам наистина. Така. Ти сега какво правиш? Нищо. Е, зри. Ааа, фак. Ще те гоня до края на живота си. Кой бе? Една птичка. О, боже бе. Къде отиде бе? А, what? Вече и с птица ли се занимаваш? Трябва да ми пера. Тук има трупове, те идват по труповете, обаче бягат. Ела бе. Макси. Ох, човек, те се бават с мене. Ох, не знам кой се баба, но... А, паяч. Ще сте готино, ако можеха да те хапнат. Много готино. Айде, айде, айде сега! Добре, убих и тази птичка. А така. Да сложиме колко... Охо, 9 пера. Чакай, за кого сложи хубаво. Гледайте сега хора, аз смъкна дървета тук като е нормално, той се занимава с пера. Почи си направих брадата на Макс, чакай. Само да я направя на Макс и идвам. Да. Къде? Не трябваше си ги принеса. Къде? Птичко? Птичко? Ох, помислихте за това. А това е умрялата птичка. Черна! Ня. Още 4 пера. Това би трябвало да е достатъчно вече, я виме. О, брадвата ми е на Макс! Алилуя! 30 пера бяха нужди, за да направя на Макс. Евала! Толкова много. Така, чай тук е малко дръжи, за така отхрасти, че някакво е. Розовите го ги съсипаеш. Оп! Па! Е, само две махнах. Моля. Добре. Еми, аз почнах да кълцам ти. Така каза. Още в първия клип ти казах. Екипай. Да, те се върнат спокойно. Да, ще се върнат, от отблъдното ще се върнат. И че ще се върнеш, ако те убиела? Не, далеч. Далеч. Ох! Не ме кови, бе. А, поред работа си купеш. Тук е един отворен куфър. А за кого ги събираш тия дървета? Какви дървета събирам? Ми, нали събираш дървета при нас и ще викаш. Еми, имаше логове, просто ги принесе. Значи... To do! Find Timmy Setup Camp. Ние имаме Setup над Camp. Fight and Cook Food, това сме го направили. Е, Setup Camp. Е, чакай бе, ние какво? Да не сме сетъпнали тука... Някакъв пазар. Наумни ли са тия? Пазар. Еми, Setup Camp. Това трябва да сме го направили. Значи трябва да откриеме Тими. Нямам ни къде къде. Ама едно от Тими. Чей са. Добре, а. Тук са тия. Тия трябва вече да ги виждаме или откъде да знам, трябва да ги намериме.
Сап колектора, който си няма идея как се използва. Момент. Искаш ли да направим едно газебо, ние големите Само простотии? не викай. Не викам. А, хич. А, какво да направим? Едно газебо, това е... Я знам какво е. Газебо. Едно голямо. Ей това! Искаш да направим едно? Какво е това? Едно голямо. Чакай, сега ще ти го покажа. Ей това е. Откъде не знам за какво служи? Газебо! Като не знаеш за какво служи... Къде е? Чакай, сега ще го поставя. Чакай, само да го нагодя. Това е като... Това е като люка, човек. Чакай, ей така да го шибнем. What? Еми да? Така. Газета. Еми така се казва, откъде да му знам на български, ако има изобщо такова нещо. Аз съм жаден. Аз не. А тъгна тук си докарала локчета, браво. То ще ни Локче. трябват само 34. Се погрижа сега за пръчките. Те пръчките би трябвало да не са ни проблем. Тук има много. Може ли да спим? Ако мога да спа, ще бъде хубаво. Сега ще ти кажа. Ами... Не мога се още, още малко. Това спане е много факано, бе. Трябва по принцип постоянно да ти дава да спиш. Не, постоянно ми дава. Ми, на мен не ми. Виждам. Както казах, пръчките няма да са проблем, така и пръчките ми свършиха. Това тук май гори постоянно и нямам да мале, тия се скапаха чай да ям. А така. Е, 8 пръчки само. What? Има ли зайче? Не. Добре, бе, тука поне... Поне едно хванахме. Не сме капо. Пръчки, пръчки, пръчки. То ще е хубаво, ако осветиме и някъде на страни, обаче много трудно е осветяването с тия малки простики. Да не е като в Майнкрафта. Четири торча. Така... Взех да намирам и камъни, е така от нищото. Чай да не ти пивам ти розовите, Може че... да спим. Чай да вида. Не ме ми дава. А, не ме ми дава. Не ми дава. Да. Стана тепли. Да, Ей, не на те мен дава ли? не. Еми, след мъничко бе, дай сега да сечеме. Аз гледам отгоре. Наблюдавам процеса, по който се движи. Много интересен процес. Време за обезясяване. Викам да отсъкъп няколко дървета, пък тогава да ги пренасим или... Съка пренасям, съка пренасям, удара Аз съм. съм в тъмното, че нищо не виждам. Не! Концлагера ни! Какво? What? Боже, чуваш ли го това? Не, ама защо има дърво? Боже, някакъв... Това беше бати... Звука, такова нещо не бях чул до сега. Млъкни! Май, ние големите ще дойдат скоро. Млъкни! Чай са. What? Тука гъба... What the fuck, това? Чак О, сега го сега. забелязвам, май. Гъбата не ще Я. гледаш. Аз мога да спа вече. Всичко зависи от тебе. И аз мога. Чакай, айде лягаме. Еде Ей. бе, не мога да прескоча оградата, фак, айде идвам. Айде, Давай чакай. бързо и тът канибали, лягай! Моля ти се, стани ден! Лягай! Лягай! Бързо! Лягай! Не мога. О! Ма как се извещя? Сала на бо! Еми, не чули зръсткия звук? Не. Каза си, Моля. аз играя без звук. Е, на тебе ти е лесно! А, А, колко фа, хванал гущер. се! Хванал се, гущер! Това са зайци, ме! Явно е за всичко вече. Те пака ми гущера, шибан.
Чакай. Вземи аз тук, докато има храна така. Виж сега, виж само да ти кажа. All inclusive. Виж само да ти кажа. Това дърво. Къде Е, си? тези три дървета зад бизнес. Да. Не се сикат. Добре. Директно се свалят. Ей. Добре, дай сега да сечеме тогава тия тука. Как се изпиши? Ми... Я измичи ли звука, аз нищо не чух. Знаеш колко добре имитирам, откъде да знам някакво... Знаеш ги как са канибалите? Защо не мога да го изям сега това? Е... Ма не ми дава! Е, как не ти дава, на мен ми дава, на Не, чакай, че не ми всички. дава. Моментално ми даваше. Пак нямам вода. Там има май. Пих някакво тук. Ох, това ме шимна по главата, бе! What the fuck? Имаш ли запиене или нямаш? Е, пих някакъв йотли, какво да пада, не знам. Е, даре, и това да е. Алкохол. Да. Напих се, Аз не това мога да си... цела дървото сега. Чак, аз опитам да сложа... Боже Ще не мога здраве. да цела дървото. Да Бъдна ми. знам. Бъдна ми! Ох, бе! Аз се хванах капана, бе, искам такъв, минах и се активири, викам от ДФ, бе, какво става? Може. По-силно не можеш да натискаш. Тя така си штрака! Е толкова яко. Хайде сега аз почвам. Ти по-силно не можеш ли да натискаш? Добре, добре. Оле боже, как цветна! Оле Дъжд! май. Дъжд! Скоро Най-накрая! Завала! зето. Завала най-накрая! Доживяхме този ден да напои То едно почвата. валене. Да, то капката минава 3 км настрани от мен. То не може да ме намокри по този начин. Това прилича вече на нещо. Тука ще си изповядваме. Като убиеме канибал. Ба, се изповядам, като не го убия. Все пак е канибал. Добре, това пак нищо няма. Не чувствам, че нещо сме бубърка. Кое бе? Това за водата. Да, да Това знам. спря да вали, а не ви. Уа, да! Човек, погледни надолу! Под краката ми тече вода, това е все едно съм в река. Тук е толкова наводнено, че все едно е валяло 10 дена и не е спирало. А иначе едва му вали. А, да. Едва ти е нереалното. А иначе там не може да се събере една капка вода. Айде, дай да го довършваме това, че... Не питам се да скрива дърва. Да ти тук отсече, обаче аз всичките логове ти пренесох. Няма лош. А, сърничка. Убия. Не мога. Лай. Няма мук. Аз имам, обаче нямам стрелите. Аз си направим. То стрелите вече имат такова. Дето да се слагат по принцип. Чакай. Да разсека и аз малко. Трябва ми почивка на мен обаче. Трябва да направим пейка за почивка, ма не знам тук дали има. Трябва да има. Това даде 4 лога. Еми, Къде 4 е чук. сърничката? Еми. Така. Уа, това нагоре. Аз помислих, че е нещо като комин. Падай! Ох, изморих се. Да седна. Какво е това, дето ми се показва като око? И ми... Това не мога да го разбера какво е. Гледайте. Какво е това, бе, хора? Я някой да ми каже в коментарите какво е това. И някой Искам да да... ти гледам клипа. И някой да каже как да махнем ей това капан. Ако има някакъв начин да се премахне изобщо, че... Искаме да го ресетъпнеме някъде другаде. Че тук ни шива много често. А за какво? Аз да ми харесва. Можем да си играем на волейбол. Може обаче точно там аз слизам от та къщата, тръгвам наляво и Като това не ме... е активиран и като се играе волейбол с него, няма да ти шибне. Е, да. Еми. Перо! Още три лога. Еми, супер, значи още едно дърво. Ей, това тука. Оле майко, оле майч! Какво бе? И ти ли мина през това? Не, по-скоро не видим канибал.
Кола, да, ми, че има нещо умряло тук. Човек, ти виждаш ли канибал тук? Не. Айде, Лара, вземеш последния лок. Искам ти да го поставиш. О, Боже. Айде. А това знам, го правих сигурно 5 епизода в синглплеера. О, Боже. Еми, сам съм. И какво? Това не е 5 километрово. Почти. Тарадада, ама защо? Няма нищо, бе, аз очаквах да има поне покрив. Е, са, ама гледай тук много кул, като тераска става, защото е изненадолно. Кул. Това дърво тук леко може да ни бърка в очите, ама тръпи се. И така, хора, това ще бъде всичко този клип. Надявам се да ви хареса, така може да се абонирате за моят канал, да харесате този клип, да оставите коментар. И чао, чао!